А варонските и дакийските делегати? При тях очакват ли се някакви изненади? Валент от Сингидолум, Орсаки от Ниш и Галденци от Мурса са туфелиният от другия лагер, но са плашливи, само шум дигат край себе си и накрая дори духом да са с омисяните, те ще са при нас. Същото важи за епископите от Елада, Македония, Епир и островите. Горе-долу най-се притеснявам за сирийците. Стари, с големи църкви, големи апетити. Нямам представа докъде ще стигнат, ако усетят, че губят позиции. Носи се слух, че войската на Констанция е готова всеки момент да се намеси в защита на арианството. Колко кръв се е проляла в Азия, в Африка, че даже и в Европа покрай борбите им за власт. Дано не даде Бог да се пренесе този нечестив дух и в Дакия. Милостиви отци! Войската на Констанци на сила иска да разгони събора. Брати! Стефане, ти не трябваше ли си отвън пред портите, бе? Там ли? Там бях заради теб! Брати! Никаква войска! Не и в моя град, не и на моя събор. Къде е тя? Войната и не въздържа на нашинска тълпа. Цялата ви шайка, ще ли сте да отидете в Филипопол, прави път, от тук през източната порта по диагоналния, та чак до Филипопол. На мене ми е чудо, как отец Протоген може да накара всички не само да го слушат, но и да са по-точни от хелветиста и... Вече не се чудя. 5, 4, 3, 2, 1, да започваме! Така рече отец Протоген! Епископите от
Италия, делегатите на римският епископ Юлий, тези от Пицена, Тусция, Кампания, Калабрия, Апулия, Брутия, Сицилия и Сардиния. Да заповядат епископите от Африка! Влизат епископите от Египет, Либия, Пентапол, Палестина, Арабия, Исаврия, Памфилия, Ликия и Галатия. Влизат епископите от Ахея, Епир, Кипър и Крит.
Влизат епископите от Испания. Влизат епископите от Галия и Британия с Норика. И сега влизат епископите от Дакия, Далмация, Тракия, Тесалия и Македония, начело с светлейшия епископ Протоген. Влизат трансокеанските църкви. Абе, той има ли трансокеански църкви? Абе, щом съм на събора, значи има. All the world I've seen before me passing by,
Влизат епископите от Панония и Мизия. Влизат епископите от Панония и Мизия! Негово преосвещенство, пресветлият епископ Протоген. Братя са епископи, са работници на Божията нива. Събрали сме се, за да приемем заедно правилата, които смятаме, че Христовата църква трябва да живее занапред. Ще обсъдим какви трябва да бъдат епископите и митрополитите на църквата, къде да се избират, как да се назначават. Ще изясним също как да избягват суетата на властта и да служат не на своите амбиции или на императорите, а на своите епархии. Защо не е редно епископ да сменя епархията си или да се застоява дълго в чужда епархия? И защо е по-малкото зло да се отнасяме с препирните си до римските епископи, отколкото до римските августи? Нека чуем предложението по този въпрос на най-старият измежду нас, светлейшият и достоен епископ Осип Кордовски. Яцъкай малко. Маркус ми даде 22 канона, а аз съм превел 20. Тю, да му се не види, бе! Само не трябва да разбира от тези Протоген. Мълчите. Ще се разберем. Аз ще добавя един, той ще махне един. Ще се разберем, да. Сега, най-големият въпрос е: какво се случи след събора? Днес, 1671 години, след събора, все още се спори колко са били каноните. И не само за това. Спори се колко са били участниците на събора, колко са гласували тук в Сердика и колко в Филипопол. И най-много се спори какво точно са гласували сердикийските отци. Невниманието на Маркус обаче има отношение само към объркването в броя на каноните. Сега, какво става с фаталната гръцка йота, за която по-рано ви говорих аз? Споровете между омоусияни и омоисияни продължават чак до 9 век. Около това дали има или няма йота в определение на Христовата природа спрямо природата на Отца. От тогава започва спорите за филиоквето, т.е. фаталното латинско и от сина, които и до ден днешен разделят Западната и Източната църква. Свети Север Равенски! Неговия празник се чества на 1 февруари. Участието в
Сердикийския събор на Североленски не е само кулминацията, но и лебедовата му песен. Поради което е запомнен главно с това, че е бил избран посред тълпата от гъл и че е бил централен участник на съборите в Сердика. Умира на около 95 годишна възраст през 348 година. Канонизиран е веднага след смъртта си като епископ-чудотворец, пазител почти всичко и покровител на разни неща, включително на домашните птици. Максим Трирски! За Максим Трирски участието в Сердикийският събор също е най-голямото му постижение. Умира на 101 години през 347 година на 29 май, денят, в който църквата го чества и до ден днешен. Канонизиран е веднага след смъртта си като епископ-чудотворец, закрилник срещу загубване в морето, поред факта, че е бил епископ на Британия, закрилник срещу загубване в морето, нараняване от всякакъв характер, в това число и срещу клевети. Тримата му братя и сестра също стават епископи или основатели на манастири чудотворци и са канонизирани от Франкската църква в епохата на каролингите. Пак тогава се разнася молвата, че Свети Максим е същият онзи Максим, придружавал Света Мария Магдалена в галските земи, където нейните потомци стават първите меровимски крале. Много от делата и чудесата на Свети Максим и Свети Север по-късно преминават в житията на Свети Франциск Асийски и на Свети Серафим Саровски. Точно както много от определенията на Сердикийския събор по-късно преминават в актовете на първият Никейски и на първият Селенски в Константинопол. Сега, относно мечката Берта, поради преклонната й възраст остава в Сердика. По поръка на Протоген, грижите за нея се падат на гостилничарката Елена и тъста й Тудор! Улицата, на която е живял Тудоровият род, и до днес се казва Мечка в квартал Красна поляна. 3. По неведоми пътища на паметта, на Берта е кръстен и най-добрият български отбор. По американските, софийските мечки. И Софмеч са на път да станат известни колкото бистришките баби и Подолъне плюс бенд, или поне по-известни от Едитепските орли и Букурещите войни. Свети Протоген! Епископ на Сердика от преди 316 година. Участник в Никейският събор през 325 заедно с испанецът Оси, инициатор е на много от Константиновите закони в полза на християнството. Съгласие или в несъгласие с Оси, или с самия Константин. След 351 година се оттегля от активна църковна дейност. Наследение на митрополитския пост от Свети Евстатий, неговият бивш презвитер. Евстатиевият братовчет Теодор става презвитер, после за кратко и епископ на Сердика. Когато през 360 година Евстатий се замонашва в Атанасиевото общежитие Брати Парадизия Орей, първият християнски манастир в Европа. Днес е Свети Атанасий в село Златна ливада в Черпанско. Протоген е канонизиран веднага след смъртта му, понеже никой, абсолютно никой, не знае кога и как точно е починал. Ето защо църквата го чества с всички свети отци на Първия Никейски събор, т.е. на 29 май. Според легендите, като първороден, каквото означава името, Протоген първороден, светият доцент се е възнесъл при първородния. Последното определение на Христос е съвсем леко еретично, но като цяло може да мине за локален вариант на единородния. Протоген е смятан от средновековните българи за първият им епископ и за пряк наследник на основателя на Сердикийската църква, т.е. свети апостол Климент, който бил избран според някои лично от апостол Петър, според други лично от апостол Павел, а според трети бил издигнат от местната църковна община след
почти единодушно гласуване на гражданите. Искам само да кажа, че въпреки прекрасната игра от наша страна, нищо от това, което видяхте, нямаше да бъде възможно без главните виновници за това, госпожа Веселина Вашкова, която е горе, и господин Даниел Иванов, който е тук. Благодарим от все сърце и на всяко за вас. Благодаря.